И здравейте, пътешественици! Вие сте с мемуарите на една мечта. Така, в Марокко свърши, беше супер яко, с много истории, както видяхте в последните 6 влога. Бяхме там една седмица, много различни неща се случиха и много смешни неща се случиха. Марокко е изключителна страна, има страшно различни неща, културата е тотално различна от нашата. Как да пътувате в Марокко за 7 дни, както пътувахме ние. Да видите максимално много неща, за максимално кратко време. Общо взето, какво да не изпуснете. И така, как да пътувате в Марокко за 8 дни. Първият ден, предполагам, ще е вашия arrival day. Ние пристигнахме в Рабат. Първият ден пътувахме от Рабат до Синия град. Шефшелен. Тук беше нашия първи ден. Пътят между Рабат и Шефшелен е може би около 4 часа с кола. Може да пътувате с кола, влак или бус. Реално целият град е будизъм в синьо и е супер готино. Един ден тук достатъчен. Може да видите две от основните неща. Може да се разгледате центъра, да хапнете, да си направите снимки, да си купите някой друг магнит. Но реално не ви трябва повече от един ден в самия град, понеже няма да видите някакви основни забележителности. Просто самият град е будисан в синьо и повечето инстаграм снимки, които виждате в интернет, за съжаление са направени с страшно много филтри. Хубаво да се види, така че Шефшелен е един от хубавите градове, които може да видите. Около няколко часа в центъра са напълно достатъчни. Няма нужда да правите една седмица в Шефшелен, просто защото няма да видите толкова много неща. Второто нещо, местност, която се казва, която се намира около 40-50 минути с кола от Синия град. Мисля, че на север, така че може да го видите, страшно готино място, водопади, барбекюта правят много, страшно вкусни неща. Ние имахме около 2 часа да го разгледаме, но това е малко, така че бих ви препоръчал да отделите около 4 часа там, понеже има да се видят много неща, много различни водопади, да се отдадете на природата, страшно красиво, така че Шефшелен, водопадите е топ. Така, ден 2. Пътувахме от Шефшелен до Казабланка. Най-големият град в Марокко. Тук беше ден 2. Казабланка може би трябва около ден 2. Ние имахме ден да обиколим целия град. Пътувахме от Шефшелен до Казабланка може би около 4 часа. Така че Казабланка може да видите 3 основни неща. Това са Хасан Туркю. Това реално е втората по големина джамия в света. Страшно готино е, вътре има страшно красиви направени скулптурни неща. Имайте предвид, че посещенията са на определени часове. Това са 3 и в 4 часа. Така че имайте го предвид. Има влог също за това видео, може да го видите изписано някъде ето тук отгоре. Второто нещо е плажът, може би тук отдалете около 20 на минути. Колкото да го видите. Третото нещо, което бих ви препоръчал, е площада, който е, може би ще ви трябва около 20-30 минути да го видите. Може да хапнете нещо, така че бих казал по-скоро час. Така, трети ден ние пътувахме от Казабланка до Маракеш. Това е някъде около час и 30 път. С кола отново. Ние не отделихме време в Маракеш. Тук ние директно тръгнахме на нашия тур, който е от Маракеш до Мерзолка. Така че това е много хубав трип, пътуване от Маракеш до... Това е реално първия ден в трипа. Минавате през няколко спирки, както може да видите в влога, който ще е изписан тук отгоре отново. Трува някъде около 80 евро. Горена храната, тувките. Имайте предвид, първо вземете си нещо да покриете камилата или по-скоро краката си, тъй като камилите могат да ви направят обриви. Второто нещо, не взимайте никакви дрехи, понеже е страшно топло. И последното нещо, вземете си много вода, понеже в кемпа, където отидахме, ние няма вода, сервирате само чай. Този чай реално охлажда тялото ви отвътре. Всъщност от Маракеш ще ви вземат с бус, който ви взима директно от хотела и след това е директно в Айд Бен Хадо, който Айд Бен Хадо, това е град направен целия от кал, супер як, много от филмите като Game of Thrones, Принц на Персия са снимани там, има цял влог за него, може да го видите. Със сигурност това е нещо, което ще ви изуми, защото това е цял град направен от кал. Ден 4 беше нашия трип
към пустинята, но това беше след като от Ейд Бен Хадо отидахме в Тел, преспахме там и тръгнахме към пустинята. Минава през град, който се казва Тингир. В него има каньон, който е... Корге, не съм много сигурен дали се пише така. Но това е каньон, който е супер готин също, може да го видите във влога, но това е нещо, което трябва да видите. По-късно, реално отивате към град Мирзолга, пристигате около 6 часа след обяд в пустинята и имате райд към кемпа, който ще преспите там. Имате предвид, че имате 3 опции, да отидете с кола, с АТВ и с камила. Ние взехме камила, но като цяло е към 40 минути целият преход, може би с закъсненията, които ще имате, ще стигнете към 7 часа. Ден 5 реално беше нашия път обратно Резолга до Маракеш. Тук може да не ви остане абсолютно никакво време, така че имате в предвид, че не може да видите нищо в Маракежа в този ден, понеже пристигате късно и сте страшно уморени. Трипа, който е 3-дневен трип до Резолга, може да се прави от град Фес и до град Фес. Тоест, ако тук от Мирзолга може да отидете директно към Фес, ако вашия трип е такъв. Ние отидахме отново в Маракеш. Маракеш, това беше вече ден 6 и Маракеш 3 неща. Първото е, това е реално една градина, която е страшно готина, може да видите във влога. Второто нещо е самата Медина и центъра, което е един огромен площад, където може да се напазарувате разни магнити, да видите разни кобри и да си купите разни типични за тях подправки. Последното нещо, това е първото мюсюлманско училище в Маракеш. Има история страшно много в него, няма да ми стигне времето да ви разкажа. Така че тези са трите неща, които може да видите за ден и съответно да не го правите някакво екстремно. Първи ден пристигане, което реално ще сте изморени. Втори ден Шевшелен, трети ден Казабланка. Три дни път в този трип, което стават 6 дни. Маракеш е 7 ден и реално 8 ден да се приберете обратно. Цяло това е програмата. Надявам се, че ви е харесала. Има много неща, които могат да се видят, но ви препоръчвам да видите отделните влогове за всяко едно от тях. И така, това беше всичко за Марокко. Плана за 8 дни, какво да видите. Това са най-важните места, които може да видите във всеки един от градовете, които бяхме ние. Така че, благодаря ви за гледането. Надявам се да сте го намерили полезно. Ако имате някакви въпроси, оставете ги в коментар по-долу в клипа. Ако искате да сте част от нашия отбор, дайте subscribe и натиснете малката камбанка, така че да не изпускате важните неща от канала. Бъдете с нас и се надявам да ви помогнем с каквото можем.